Здравейте, започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV от 9 до 15 февруари. През изтеклия период регистрираните наднормени температури създадоха условия за възобновяване на вегетацията при есенните посеви и нарушиха на много места в полските райони от страната принудителния покой при ранно цъфтящите овощни видове – бадемка и сия праскова. При пшеницата и ячемика ще протича масово фаза трети лист. На места в Дунавската равнина и в южните райони на страната ще се наблюдава фаза братене. Продължава топлото за сезона време. Прогнозират се валежи през втората половина от периода. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV.